Купянско направление са унищожени над 60 бойци, един бронет транспортьор, два пикапа, две леки коли и една американска гаубица М777. В Краснолиманско направление са унищожени над 90 бойци, едно БМП, три бронирани машини. В Донецко направление са унищожени 90 бойци, три бронирани машини, 4 автомобила, гаубица Мста Б и бойна машина Град. В Южно-Донецко направление са унищожени до 90 бойци, 4 бронирани машини, един пикап и 7 автомобила.